Здравейте! Доста мислих какво да ми е следващото видео, за какво да говоря и накрая реших. За всичко. И за нищо. Не, наистина. Тъй като искам да ви грабна, да може така повече да харесате видеото ми, реших да си направя списък неща, които евентуално биха ви били интересни. Немски език. Ich habe keine Angst vor nichts und ich habe ein große Schmerz. Номер 2. Тъпо облекло. Drop that bitch on her head like bang. Как ли пък не? И номер 3. Интелектуален разговор. Мисля да избера интелектуален разговор. Не. Под интелектуален разговор изобщо не разбирайте да говорим за политика, да обсъждаме някакви научни теми, се правим на костюмари или нещо подобно. Отново ще обсъждаме същите простоти, само че казано по малко по-културен начин. Ще избера темата да е Фейсбук, тъй като това е много актуално в момента. Всеки се оплаква, че не иска да гледа тъпи постове, не иска да гледа голи снимки, не иска да гледа как някой друг си споделя нещо през 2 минути, не иска да гледа на друг музиката, не иска да получава известия от игри или нещо подобно. Мога да кажа само едно. Хора, не съм дошъл аз на сила в вас, за да ви добавя в групи и да харесвам страници, като в момент извадил съм си BG Sex, Секси Мацинки, Farmville Lovers, Простотия BG и други. Вие сами сте се добавили там и ви сте го харесали, или пък сте добавили някой приятел, така че не се оплаквайте, нямате никакво право. Също така споделям философията на адски много хора, които познавам, че на Facebook му е нужен един дизлайк бутон, който наистина би оправил доста неща, тъй като когато видиш публикация, ти можеш единствено да харесаш или да коментираш. Нямаш бутон не харесвам. По-харесвано е нещо и по-споделено, то се появява най-отгоре и буквално ти четеш мнението и мислите на другите, не своето собствено, тъй като не можеш да намериш това, което харесваш ти, то някъде надолу заровено, защото евентуално само ти го харесваш. Това е, надявам се ви е харесало. Ако ви е харесало, може да тиснете subscribe или лайк. Ако не ви е харесало, горе хиксчето или дизлайк, може да оставите един коментар и скоро ще правиш клипчета. Меси, че ме гледахте.